се охранил. Е, тази двойна буша от мене. Аз кой съм? Вие не знаете кой съм аз. Аз не съм ви приел вас и не сме разговаряли официално. Моля? Искате да кажете, че аз не съм ви поканил на среща с мен? Това ли искате да кажете? Не, питам ви, поканих ли ви на среща с мен? Беше абсолютно нулева. Не те разбрахме за абсолютно нищо. Само за морал и закон, че едно и също. И след това се отпрехте на закон. Аз ли лъжа? Толкова нагло гледате. Не, най-нагло лъжете вие. Вие ако сте институционен представител, трябваше по възпитание... Ако искате да говорите с мен, говорете последователно, не се надвиквайте. Не, аз с вас няма какво да говоря, след като единствената дума, която вие знаете, е дебил, нали? И ми пушите с лицето. Не, окей, те са подобни на дебил, нали? Завършил съм руската гимназия, пак знам сигурно повече от вас. Господин, номенклатурчи комунист, това го казва на мен. Не знам кое от двете. Защо вчера не зададе никой въпрос на господин Шашаров настойчиво? Защо има разлика в това, че жена му плаща 10 лева такса и 2 години по-късно довнася за въпросните лошни градинки таксата? Защо не беше зададен този въпрос вчера на господин Шашаров? Защо не настоява се за отговор? Комисията беше за... Избора на Конституционен съдия не беше зададен. Той вчера не отговори на този въпрос. Казах главен